Здравейте и добре дошли в моя нов епизод. Аз съм Виктория Георгиева. Welcome to my channel. I am Виктория Георгиева. Днес ще ви науча как да пишете стихотворения. Защото много от моите съученици знаят, че аз пиша стихотворения. И те искат да са същи като мен, така че днес посветих на тях това клипче. Ще пиша на английски повечето пъти. Ще го изговарям на английски стъпките, но и ще говоря и на български. Защото може да някои други хора от чужди страни да се интересуват от това, което правя. Така, нека да започнем с първа стъпка. И тя е да си измислим тема на стихотворението, което ще пишем. Така, на английски се пише ето така. Така. Това е първа стъпка. По принцип, за мен това може би ще бъде пролет, spring, защото в момента е есен. И честно казано, много е дъждовно и реших да направя обратното. Spring. Да. Аз сега ще кажа и втора точка, която е да напишем рими, свързани с точно тази тема, която сме направили. Ето така пиша втора точка. Then write но всъщност тук не написах на английски точно за тази тема. Мисля, че се сетят. Трета точка е да свържим тези рими в изречения и след това да ги подредим по смисъл, за да ни стане едно хубаво стихотворение. Да. Нека го напишем. И четвърта точка, както казах, вече да ги подредим по смисъл.
тук може би няма да стигне мястото и няма да рискувам, за да го пренасям. Така. Това са... Ай. Абе, ужасно право бих казала аз. Това са 4 точки, които исках да напишем. Всъщност нямам нищо трудно. Ако искате втора част, за да ви покажа вече как стават тези 4 точки стихотворение, цъкнете лайк бутона, за да стигнем 100 лайка. Да, много малка сума е, но започвам с малкото и стълба по стълба отиваме към по-голямото. Да, ако ви е харесал клипта, моля ви, абонирайте се за канала ми, лайкнете за втора част, както казах. Пробвайте това, все пак. Мисля, че ще стане при вас. Ако не стане и ако има втора част, гледайте я, за да си помогнете. Може това клипче да ви е подпомогнало да станете добри писатели. Да. Чао от мен и до нови срещи!